Здравейте, аз се казвам Васил Мелин и взех златен медал на Европейската купа по кикбокс в Пловдив. И съм доволен и горд с това мое постижение. Оказа се, че всичките усилия и всичкият положен труд е от значение, затова сега ще продължавам напред и ще покорявам все по-големи върхове и ще постигам нови цели.